Можеш ли да ни разкажеш какво се случи да донесе тази змия тук? Ами, какво се случи? Случи се как се одих и сигурно не може и да го видя. И той се изправи, само се изсвири, два пъти изсвири. И веднага ми се фърли на ръката ми, на засука, и ми се фърли на върто, на шията. И два пъти ме удари, изяя се на мото два пъти и я тогава го фанах на... за шията. Изплаших се много, полежах малко там. А къде се случи това нещо? Но това е от Боро нагоре. А Боро, това е местност извън Симитлина? Извън, да. От Боро нагоре. А там какво ви имате, градина? Градинка имаме, да. За първи път ли ти се случва такова нещо? Това е трети път, ама не на същото място. На различни места. Да? Разкажи. Еми, първия път в ногата ми е засука, втори път на шията ми са фърли. Насука ме и се отсука и бега. Сега това е трети път към ме удари. А то е като тревата голема ли беше там? Какво още? Ами, колко една пели. Насукал се и аз него не видих, понеже делото вика има змията, ами аз зъпам змията да видя, а него не го видя. Он вика, ти си го настъпил. Не съм го настъпила и пред мен се изправи и сам ръч. И почна да по образа ме удари два пъти. Това белега на образа? Да, от него ме удари. Да, он ме удари два пъти и тогава на третия път ме усука на шията. От ръката на шията с главата. Беше или? Кое? Твоя мъжът? Не, не, е се само бе. Мога сега към му кажувам, горе беше на бурча, към му кажувам, вика, ти си го настъпила. Не съм го настъпила, викам, аз не съм го видяла в тревата. Аз зяпах за змията, никой не го видя. Е, кой ти каза, че има змия? О, ми кажа, има лоша змия там. Да въса Варда. Я Варда има, там отепах две там лоши, аз ги отепах. Обаче гледай, вика, и друга има. Он не може да отепа. Я Варда змията, и чистила е Расто, обаче он в тревата се е насукал. Така е, като се изправи и почна да свири и ми се метна на... Ай така, като се изправи и направо на ръката. Ай така, с... Така? С това се насука. Така, а ти какво правиш, представя? Ами, труп. Що ке правя? Не смееш да мръднеш? И какво ке мръдна? И тогава вече, като се насука тук на ръката, стегна ми яко им пръсти ми по сине и почна вече на шията, така ми самота я. Да, и? И аз вече виждам, че ти ме засукай и стискам го за шията и он почна да ме лабва на ръката и постепенно и падна долу. Искам да направиш така нещо, да видят хората. Какво се е случило? Какво се е случило? Като нов живот живея три пъти от лекарето и сега тия примежията три пъти, как го издържам аз? Страх ли те да идеш вече там на тази градина или не? Не ме е страх, но когато, понеже до сега не ми се това на кръко ще ме усъка нагоре, ме падна страх днес, като ме насъка и към крайки ме удуши и толкова. А от вашия род има ли някой да е ловил змии, да хваща? Не, никой няма. Да е нито... нападан друг от змии? Не, нито от моето поколение, нито от тук. А тия другите две също ли са смоци там, къде са? Същите са, да. Смоци. А даже кой... по-големи век. А кой ги отепани? Ами войниците го отепа единия, а по другия пани си го отепаем и с Марко, он умря. Марко това на Катък. А това тази година ли стана? Преди три години. Ага. Преди три години. Значи не е тази година, за да не може този смок да те е забележил там да... Не, не. Той е друг, различен. Да. Това е третия път ми се случва тия работа. Я да видим белега тук. Но паса ми малък късмет, свети, спас ме и спасил, на. Спасил ми. Днеска е спасил ден. Спасил ден, спасил ми, на. Паса ми малък късмет. Много примежи да прекарам. И къде къде съм одил, се ми вика. Големи примежи да прекарваш, Бог си с теб. Къде съм одил? За здравето да си гледам. Все ти вика, студен е живот на те среща. Звездата ти е слаба, кръвта ти е блага. Но видиш ли го пред очите, тепай го, не го оставай. Кой ти вика това? Не е така, къде съм одила при гледалици? За здравето си, за мен не да ида, но ще и да правя, за мен си ода. Ага. Я викам, какви са тези животинки? Ами вика смоци, кравеци, змии, те това. Как се казваш ти? Василка, Костадинова Карадако. Сега, надяваш ли се, като го те снимаме тук и като го покажем това нещо, че повече няма да ти се случва или какво? Знам ли, дали ги се случва, дали няма, не мога да кажа. Но ми се среща често. Змия ли ги, смок ли, кравек ли. Често ги виждам.
Почти през ден, през два се явуват пред мене. По-големи от мен. Добре, сега не те ли е страх така? Не. Не. И утре, дори да ти се случи пак, по същия начин се отбраняваш и това? Ами ки се отбрана по същия начин, ки го пана за гуща и ги ме отпущи. Що да правя? Сега свикнах. Страх ми беше, ама... 64-годишна жена от Симитли като по чудо се спаси от нападение на двуметров смок. Според Василка Карадакова, Господ ти дава вече втори живот. Ето, днеска е спасал ден. Два пъти ми наскана, ако ме стегнеше повече край. Ето, два пъти ми шляпи. Ето. Викам, дето, има ли не? Няма нищо. Коме валията беше там с него. Вика, какво няма нищо? Гледай образа, вика, какво пия, като иде едно, гледа са погледа, викам, о. Често ги виждам. Почти през ден, през два се явуват пред мен. Смокът е третото влечуго, което баба Василка успява със собствените си ръце да убие. Кръвта ми е блага, казва възрастната жена, затова и пълзящите се опитват да й причинят зло, за сега без успех.